това, което можем да споделям, бургазли са запознати, вече вярвам, тъй като това е традиционна инициатива за децата на Бургас. Аз и колегите ми от екипа на Национално сдружение Младежки глас сме дали обещания всяка година помежду си, всяка година да правим инициативи, които са свързани и с родителите на бургазли, на гостите на града, на всеки, който по някакъв начин на тази дата е в нашия град. Ние чувстваме като свой дълг да се грижим за следващото поколение и вече толкова много години тази инициатива се превръща в традиционна. Мисля, че е много хубаво и това, че се ангажират децата, им се създава настроение и са се изненади на всичкото отгоре, но още по-хубаво е това, че се включват и родителите. Точно така. Ние като организатори, съвместно с нашите партньори от Blabla School и с съдействието на община Бургас, вече години подред правим това мероприятие. Основната идея е всяко дете тази събота, заедно с родителите си в 10 часа. Очакваме ги на фонтана в близост до морското казино. Траекторията е позната, тъй като го правим там. Удобно е, приятно е. И всичките усмивки, които могат да докарат едно дете, един родител, тези приятни емоции, това са наш ангажимент като организатори, защото ние считаме, че само това е необходимо, за да дойдат на мероприятието. Ние сме осигурили всичко абсолютно безплатно за всеки участник, както всяка най-инициатива на Младежки глас. Екипът ми ще осигури книжки за отцветяване, подходящи консумативи за рисуване, пастели, тебешири, блокчета, всичко, което е книжки за отцветяване, естествено за всяко едно дете участник ще има подаръче, скромно на сърце от нашия екип, тъй като считаме, че детският дух трябва да се поощрява и е много важно родителското възпитание и това е един родител, когато има това желание, енергия да бъде заедно със своето дете във всяка негова емоция, това трябва да бъде поощряно и трябва да получава подкрепа. Това е нашата идеология на организацията, че трябва да има приемственост сред новото поколение и наш ангажимент е по начините, по които ние можем да направим тези моменти по-приятни и смислени за хората. Така че очакваме всеки един, който има желание да се включи, защото следващото поколение всички казват, че е бъдещето, но нашата мисъл, както говорим вече почти от 20-летия в Младежки глас, младите хора, това са е настоящето. Сега обаче си мисля на толкова много събрани детски мечти, фантазия в тези рисунки. Нещо като пленер, най-вероятно някой ден тези творби на бъдещето и настоящето на Бургас, може би те изложите и в изложба. Благодарим на екипа на Дарик за тази креативна идея. Ние винаги се слушаме в предложенията и така създаваме силните инициативи и ви гарантирам, че ще я предам на моят екип и това нещо ще бъде реализирано, тъй като още точно в този момент осъзнавам, че това е като една капсула за бъдещето за детските мечти, които могат да бъдат реализирани и поемаме ангажимент в бъдеще това нещо да се случи. Така че благодарим за идеята. Именно хората правят обществото по-силно и това е доказателство днешния ни разговор.